сега докато се изкачвам догоре, додолу, после, направо. Майко, ние се прибираме, ама аз забравих да ти се обадя от Евема. Сега сме вече след Габрово, нагоре по Балкана сме. Да, ама вече се изкачваме нагоре. Тък му тръгнахме от Габрово. Излизаме вече от Габрово. Излязахме от Габрово, де? Добре, майко. Тук не е мрачно, ма. Тъй. Хубо, хубо, майко. Айде. Чао, чао.
поне са чутко. Mm-hmm. Поне са чутко и това с майка. Аз забрах де се обаря. Една колко години е? 73. Да не те излъжа. Да, 73. Да. 46-ти нагор, сега живот е здраве и сега след някои, след 10 дена стане на 74. Аз помислях за бене, пък то било вълковър.